Това е примерно видео с Samsung Galaxy S8 при най-високата 4K или Ultra HD резолюция. Снимки от ръка, без някаква допълнителна стабилизация, но интересното е, че в настройките стабилизацията на видеозаписа е активна и при Ultra HD запис, така че в момента работи и тя. Раф! Раф! А, тук! Ела, кажи здравей!